Здравейте, посетителето, аз съм Мартасос и днес ще покажа те ще правя този трап. Днес ще покажа как да направите този трап. Тук съм го започнал. Сега само ще... Не, направо ще направя на ново. Окей, почвам с основна сграда. Това е задната част. След това правим така за буталата, които активират всичко. Така. Така. Сега тук правим тъй. Докато не стигнем до бедрога. Започвам с буталата и довършвам с диспенсърите, което е по-лесно. Окей, така. Правите тъй. Опа. Тъй. Всичко трябва да е прикрито, иначе нищо не става. Няма как да трапнете някой. Тъй. Сега диспенсърите. Системата на диспенсърите е 3 пъти по-лесна. Тъзна. Буталата и така правим тук, така. Тъй. Диспенсърите. Опа, диспенсър трябва да вземем. Да, задължително диспенсъри с дропър ще да направите. Готово. Тъй... сега... най-важното... и планежна. Къде да го активираме? Аре от тук. Не. Да, тук. Тъй. Важна и лесното. Тъй. Опа. И тъй го прикривате. Ето е така. Прикривате всичко както решите. Аз затова няма спор. И минаваме тук и... Опа, стрелици забравих. Тъй. Стрели. При оръжията. Ето стрела. Окей. Ето. Готово. И отзаде после чупите ресо... не, всъщност
Сега ще го правя. Сега трябва да ни бъга. Ето. Поставяте тук така. Поставяте тук така. И това беше от мен. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се или лайквайте.